Здравейте и хубава седмица! Вие гледате Светът и ние, затова Светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Атанасова. Днес ще говорим какви са перспективите пред Албания след вчерашните избори в Балканската държава. Ще видите и големите победители на Оскарите. Това след малко. Вицепремиерът и външен министър в оставка Екатерина Захариева разговаря с чешкия посланик у нас и потвърди още веднъж и от името на премиера в оставка пълната солидарност с Чехия относно незаконните действия на Руската федерация на нейна територия. Тя декларира, че нашите правоохранителни органи са в контакт с властите в Прага, за да окажат съдействие при разследването. Сега вижте и другите водещи теми, събрани от Теодора Гатева. Полският премиер Матеуш Моравецки свиква спешна среща на Вишеградската четворка. Действията на Руската федерация през последните седмици, чешко-руските отношения, солидарност и подкрепа за Чехия. Това ще бъде основният дневен ред на лидерите на Полша, Чехия, Словакия и Унгария. Заседанието ще се проведе в онлайн формат. Напрежението по уста Прага-Москва ескалира, след като чешките власти обвиниха офицери от руските тайни служби в участие в взривове в страната през 2014. Чехия експулсира 18 руски дипломати, Русия върна 20. Чешки. Руската прокуратура спря дейността на щабовете на Навални. Движението, което носи името на един от най-ярките критици на Кремъл Алексей Навални, се занимава с правозащитна дейност и организиране на различни събития. В решението на магистратите се посочва, че дейността на организацията формира условия за дестабилизация на социалната и обществено-политическата ситуация. Според един от адвокатите на Навални, Иван Жданов, това само показва колко голям е страхът на властта. Предстои съда да се произнесе дали дейността на друга организация, свързана с Навални, фонд за борба с корупцията, е екстремистка. Тридесет и пет години от аварията в атомната електроцентрала в Чернобил. Експлозията и последвалият пожар ще се превърнат в най-тежката авария в историята на световната ядрена енергетика. Непосредствено след взрива загиват 31 души. Милиони са облъчени. Засегнати са 17 държави в Европа. Годишнината се отбелязва с различни изяви. Украйна кандидатства за статутно защитено място от световното наследство на ЮНЕСКО за района около централата. Целта е мястото да се превърне в туристическа забележителност. Затягане и облегчаване на COVID-мерките за великденските празници. Гръцките власти удължиха всички действащи до сега ограничения за влизане в страната до 3 май. Вчера страната премина прага от 10 000 починали от COVID от началото на пандемията. Въпреки това отвори големите търговски центрове. От днес Италия започва поетапно връщане към нормалния начин на живот. Разрешава се свободното придвижване между различните области. Отварят барове и ресторанти при строг контрол за спазване на дистанция. Кина, театри и концертни зали ще работят с 50% от капацитета си. Отварят и всички магазини. Европейският съюз ще съди AstraZeneca за закъснели доставки на ваксини срещу COVID-19. Източници от комисията заявиха, че започват юридически действия срещу компанията за неспазване на ангажиментите. Управляващата досега социалистическа партия на Еди Рама в Албания вероятно отново печели изборите, макар и с крехко предимство пред коалицията на демократите. Изборите се проведаха след много бурна кампания, в която имаше дори загинал активист, както и хакерска атака срещу Централната избирателна комисия. Какво означава резултатът за развитието на страната, ще говорим с коментатора Владимир Владимиров. Здравейте, Владимир. Близо 48% от албанците отидаха до урните. Кампанията беше оспорвана, но победителят е в крайна сметка вероятно същият. Какво се случи? Здравейте на вас и на вашите зрители. Да, наистина избирателната активност е горе-долу около тази, която почти винаги имаме в Албания, но част от коментаторите смятат, че тя е доста ниска. Да, наистина, предварителните резултати показват, че управляващата партия на премиера Еди Рама, социалистическата партия на Албания, за сега води в резултата, но не е достатъчно така, че да има убедителна победа и да може да състави самостоятелно правителство. Да припомним, че втората партия са демократите на Лузлим Баша, но що за алтернатива предлагаха те и защо ни я припознаха албанците? Да, наистина, на няколко пункта след тях е демократическата партия, която е в опозиция в момента на Лузлим Баша.
Да, наистина, голяма част от анализаторите очакваха партията на Люзин Баше да победи на тези избори, предвид многобройните скандали, които съпътстваха от дългогодишното управление на Еди Рама. Но, така или иначе, силата на администрацията и силата на балканското правене на политика и този път показва, че всъщност този, който управлява, управлява и администрацията. В случая с Албания това са над 110 000 гласа само на взетите в администрацията и в местната власт, която се контролира почти напълно от социалистическата партия. И това на практика предопредели самия резултат от изборите. Този, който управлява страната, всъщност печели голяма част от този вот. Много малка разлика наистина има между първия и втория. Очевидно, че няма да бъде лесно да бъде съставено правителство. Какво означава това? Период на нестабилност ли за Албания? Има още две партии, които ще влязат в следващия албански парламент. Това е едната партия на съпругата на президента Илир Мета. Тази партия преди изборите заяви, че за нищо на света не би направила коалиция с управляващите социалисти на Еди Рама. Така че тази партия отпада от сметките поне тези, които са свързани с съставяне на правителство от страна на управляващите. Но има една по-малка партия, която е свързвана много отчетливо с един от местните олигарси, Томи Доши, се казва той, която вече дава сигнали, че ще помогне за съставяне на коалиция и съответно на правителство на премиера Еди Рама, така че най-вероятно Албания ще има правителство със същия премиер, но с нов коалиционен партньор. Има обаче един сериозен въпрос, който ще бъде на дневен ред в този не особено устойчиво очертаващ се парламент. И това е въпроса за европейското членство. Как смятате, дали ще успее да бъде предвижен? Смятам, че Албания ще продължи по своя европейски път. Сега този въпрос, който наскоро изникне, който е изключително важен, дали Албания и Македония, Република Северна Македония ще продължат да се движат в пакет или те ще бъдат разделени, каквито гласове и идеи има в Европейската комисия, заради ветото на България спрямо Република Северна Македония. Така че това е един от важните въпроси, който предстои да разберем как ще се развие. Другия смятам, че Албания вече и като член на НАТО ще продължи по своя европейски път, независимо кой управлява страната, и тя рано или късно в скоро време ще бъде член на Европейския съюз. А според вас, какви са настроенията в самата Албания? Дали Албания иска да бъде отделена от преговорния процес от Република Северна Македония? Силни ли са проевропейските настроения в страната в момента? Албания е една от страните в Западните Балкани, в която има най-високо одобрение на членството на НАТО и съответно бъдещето членство в Европейския съюз. Албанският народ при всички случаи двете алтернативи, двете партии, които всъщност взеха най-големия част от гласовете, са проевропейски, про-НАТО, про-евроатлантически, така че независимо кой ще управлява Албания, тя ще продължи по своя европейски път. А по отношение на дали да вървят пакетно с Република Северна Македония или отделно, по-скоро албанското правителство на Еди Рама точно преди седмица имаше много ясно изявление. Те казаха, че предпочитат и дават под своята поддръжка за Албания, която за Северна Македония, с която да вървят заедно напред към общия европейски дом. В България някак си все още витая спомена за Албания като страна на бункерите. Сега почнаха повече хора преди COVID-а да пътуват и за туризъм по албанското крайбрежие, където така виждат соцносталгичните курорти. Но в крайна сметка държавата върви по своя западноевропейски път. Какъв е приоритета на обществото? Кое е на дневен ред в Албания всъщност? Докъде стигна тази държава, за която имаме едни такива спомени, свързани с соца по-скоро? Трябва да кажем, че Албания се разви страхотно през последните години. Тя напредна в своята модернизация. Както казах, стана член на НАТО, което е изключително важно за инвеститорите. Знаете, знаем всички, помним как в България след влизането в НАТО на нашата страна чуждестранните инвестиции се увеличиха няколко пъти. И в тази посока очаквам в Албания наистина още по-бързо да се движат евроинтеграционните и икономическите процеси,
Надяваме се част по-скоро COVID-кризата да отмине и бих препоръчал на всеки български гражданин, който обича да пътува да посети Албания, ще остане приятно изненадан. Албания се развива много добре. Благодаря ви за вашия коментар. Ще следим темата. И още теми от Балканите. Сръбският президент Вучич се срещна днес с председателката на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен и с върховния представител по външна политика на Съюза Жозеп Борел. В момента вероятно продължава и тяхната съвместна пресконференция. С новините оттам ще говорим с кореспондента ни Десислава Апостолова. Здравейте, Десислава. Кажете ни за какво е в Брюксел сръбския президент? Добър ден и от Брюксел. Преди малко приключи съвместната пресконференция на Жозеп Борел и Александър Вучич. Очаквано двамата говориха по няколко важни теми. Едната е разширяването на Европейския съюз и, разбира се, стремежа на Сърбия също да стане част от Евросъюза. Но това разширение, разбира се, преминава и през диалога между Белград и Приштина, който от известно време е в застой, така че сега отново се подновяват европейските, а и не само европейските усилия, този диалог да бъде подновен. Очаква се, както и самият Вучич каза, диалогът да започне през май или през юни най-късно. Друга тема, разбира се, беше и вакцинацията и помощта, която Европейския съюз беше обещал на страните от Западните Балкани, но така или иначе тази помощ дойде малко по-късно от предварителните обещания. Да. Интересно е дали европейската страна открои някои от темите, които предстоят при възобновяване на преговорите. Беше ли Косово също сред тази тема? Разбира се, най-важна остава темата за възобновяването на диалога между Приштина и Белград и към това, както казах, са насочени всички усилия, не само на Брюксел, но и на новата американска администрация. По-късно тази седмица се очаква тук в Брюксел да пристигне и новият премиер на Косово Албин Кутри, като и с него ще се водят същите разговори. Много са неизяснените въпроси между двете страни, но Брюксел се надява не и без усилията на специалния пратеник за Балканите, който е назначен за тази цел, да спомогне за осъществяване на диалога между двете страни. А преди малко Борел каза, че част от разговорите с Сърбия, освен въпросът свързан с Косово, са свързани и с въпроси като свободата на медиите или въпроси свързани с върховенството на закона. Това са все неща, на които Сърбия трябва да отговори преди въобще да помисли за започване на преговори за членство. Споменахте също, че вакцинацията е била на дневен ред в тази среща. Беше ли споменат факта, че Сърбия в Белград активно се вакцинира с алтернативните, така да ги наречем, китайски и руски вакцини? Точно така, самият Вучич не каза нищо по отношение на това как страната се е справила толкова добре всъщност до сега с имунизацията на населението си, но в Брюксел някак си остава чувството за вина недоизказано по някакъв начин за това, че много закъсня Европейския съюз с помощта си към 6-те държави от Западните Балкани. Едва през последните седмици бяха отделени повече от половин милион ваксини за тях. Някак си в всички проблеми покрай фармацевтичните фирми, вие споменахте преди малко и процесът, който започва срещу AstraZeneca, някак си тези държави останаха на заден план. Да, чувството за вина очевидно ще бъде компенсирано с съдебно производство. Ще следим и тази тема за бъдеще. Благодаря за вашето включване.
И поглед към вълненията и победите на 93-та церемония по раздаване на наградите Оскар. Българката Мария Бакалова не успя да спечели, но името и вече добре познато на големите звезди отвъд океана, на медиите също. Нощта донесе триумф в ключовите категории за филма «Земя на номади». Церемонията на Оскарите постави и много прецеденти. Подробностите от Джанан Дорал. Звезди по червения килим, гледка, която през изминалата година изглеждаше немислима. Макар и в тесен кръг, 93-та церемония по раздаване на наградите Оскар припомни за позабравените времена на блясък в меката на киното. Организаторите забраниха виртуалните включвания, както и появата с небрежно облекло. Смениха и мястото и добавиха едно – едновременно в Долби театър и железопътна гара Union Station. Победителите бяха призовани да говорят свободно и да споделят свои лични истории вместо традиционните 45-секундни благодарствени слова. Първият награден за вечерта беше британецът Даниел Калуя за поддържаща мъжка роля. Мария Бакалова не спечели Оскар за поддържаща женска роля, но беше приветствана от Брад Пит с думите «Добре дошла, Мария». Похвали за стила си получи както от BBC, така и от модната библия Vogue. Наградата взе актрисата от Минари, южнокорейката Ю Юн Джун, която не скри вълнението си, че е на една сцена с един от най-привлекателните мъже в Холивуд. О, господи, Брад Пит, най-после! Радвам се да се запознаем. Къде бяхте, когато снимахме? Първата южнокорейка с Оскар и още много прецеденти. Китайката Клой Чао стана втората жена и първата цветнокожа спечелила награда за най-добър режисьор. Нейният «Земя на номади» беше отличен и за най-добър филм. Донесе и трети Оскар на Франсис Макдорманд за главна женска роля. Благодарни сме, че бяхме номинирани с всички тези прекрасни хора. Благодарим и на екипа, който повярва в нас и в нашето общество на номади. На всички, които срещнахме по пътя си, че ни научихте на силата да бъдеш гъвкав и устойчив и че ни напомнихте какво е истинска доброта. Глен Клоуз остана с празни ръце и се нареди до Питър О'Тул с 8 номинации и нито една победа. А носителят на две награди Оскар, сър Антони Хопкинс, е отличен за най-добър актьор за бащата, който е филмът с най-добър адаптиран сценарий. 83-годишният Хопкинс е най-възрастният победител в тази категория. Това беше всичко за днес. Останете с България в 60 минути. Нека остатъкът от деня ви да е много приятен. Довиждане!